Наричат ни 8 луди жени, защото за мен лично е много рядко това да се съберат на едно място толкова жени и толкова много да се допълват, когато една подаде някаква идея, всички скачат с двете ръце, с двата крака и с главата напред. Винаги, откакто сме се събрали, сме се чувствали едно цяло и сме хващали нещата толкова здраво. Създадохме за доброто, първо като изцяло доброволческа инициатива на хора, които искаме да променим средата в детските болнични заведения. Всъщност след мой престой с дъщеря ми там, аз започнах една инициатива в столичната педиатрия, която беше прегърната от много хора и така придоби размерите на нещо, което би следвало да се продължи, защото имаше много смисъл в това, което направихме. Ремонтирахме едно отделение, детското отделение по нефрология. Обновихме го, направихме го място, което не изглеждаше като детска болница, а по-скоро като детски кът. Влязох изобщо в групата на лудите жени. След пост на Кремена, аз почувствах, че трябва да дам нещо от себе си. Слязох от самолета, взех парцали, кърпи и каквото имах под ръка за почистване, директно се озовах там. Чистих прозорци, бърсах пот, защото има обща кауза. Защото всеки надскача егото си и проблемите си за тая кауза. Дадаха ни 2 седмици да направим едва ли не основен ремонт на това отделение. Отделение, което поема грижите за най-тежките случаи в България, което ни казаха, че трябва да отвори на 27 януари. Така че това беше нещо, което имам чувство, че с магически сили успяхме да направим, но резултатът после беше невероятен. Когато видите лицата на самите лекари, на персонала, който работи вътре, как се е променила средата, как те се чувстват по-спокойни, по-щастливи на едно по-приятно и по-удобно за място работа, всичко това, през което си минал, си даваш сметка колко много си е заслужавал. Моето дете се разболя, която беше на година и един месец. Започна да прави епилептични пристъпи. И така, преди да стигнем до педиатрията, обиколихме няколко други места. В края на краищата стигнахме и до педиатрията, до отделението по неврология. Навсякъде, където бях, във всичките отделения, детски и недетски, се оказа, че или легълцата са някаква тотална щета, ужас от 70-те, 60-те години, изчупени легла, изключително неудобни, много остарели, не отговарят на стандартите. Тогава се включи Мариела, която не е тука. Тя е едно прекрасно злато. И тя се включи и каза, ми тогава ще направим кампания за 1 юни и ще наберем средства за деня на детето. Новите са много готини. Те са тръбна, кръгла тръбна конструкция, изцяло са механизирани. Това, с което продължаваме, е един проект, върху който вложихме така, може би, една година работа. Това е проект Светулка. Този проект цели да промени из основи средата и отношението към децата пациенти. След време за лекарите ще бъде гордост да носят името лекар Светулка, който дава светлина и надежда на децата.
да го направим за децата си, защото ако ние възрастните имаме право на, на избор, на решение, те нямат. Те зависят от нас и ние не може да чакаме 10, 20, 30 години някой да се сети, че трябва да ремонтира това отделение. Какво будиме? Доброто.